Всеки иска внимание, но не всеки го заслужава. Всеки просто повтаря как има само глупаци в тази държава. Интернет персони, всички се правите на икони. Ами, за мен какво е музиката? Това е този въпрос, бих казал, че направо ме накара да настръхна. Това е нещо, с което могат двама или повече човека всъщност да изразят себе си, да накарат да усетят емоции без дори да казват една дума, защото както знаем всички, музиката не е задължително да има лирики в нея. Песента, която записваме в момента, както казах и при някакви часове, има доста интересна история. Това ще бъде втората песен, втория ми сингъл, който аз направих. Съм изключително щастлив, че съм на това интервю днеска, точно с идеята, че тя ще е една от най-силните песни, които съм правил до сега. И завинаги мисля, че ще остане песента, която почна да определя най-много моя стил. Всеки различен артист има различен начин, по който пише неговите песни. Пиша куплет по куплет и обичам всеки нов куплет, който добавя към въпросното парче, да го рапирам от начало до край на въпросното парче. Мечтите и целите ми, свързани с музика, са огромни, нямат граници. Ще направя така, че да се опитам да достигна най-високата точка в живота си, с музикалните си умения и възможности. Няма какво да ме спре. Много обичам да повтарям това, че много хора оставят авреч, а аз пък се опитам да докосна тавана не с длан, на слакът. Развитието ми през програмата на Музикален акселератор със сигурност е уникална, уникално развитие, уникална обстановка. Хора ми помагат, защото за първи път някой с по-сериозни възможности видя, че най-вероятно има някакъв потенциал в мене. Аз вярвам в себе си и гледам да не забравям кой съм и откъде съм дошъл. Без да питаме кефа, го създаваме нагоре, разваляме парите, ги изкарваме, после ги харчим. Който търси софийски дни.